е препълнено. Аз какво да направя сега? Абсурд. 20 човека има тук. Аз въобще няма да мога да си купа никакъв билет. Няма да мога да успея. Аз просто имам съвсем малко време. Не знам какво да направя. Да, 6 секунди. Къде отровам? Не искам като... Имате ли смартфон? Да, имаме. Какво да направя? Ще ползвам обаче... да ползвам. Да, също това исках да разбера точно. Скинирах. Влез в афиша на театъра, влизам в афиша на театъра. А, ето ги представленията, стари фотографът. О, о, как са? Охо, добре, искам да си купя билет. Натискам съответното представление. Добре, искам да си купя билет. Ена, така, виждам какво е. Купи билет, начало. Добре, купи билет. Така, а! Ето, избирам си места. А, колко хубаво. Ето, избрах си две места. Чудесно. Попълнете внимателно вашия имейл, защото на него ще получите билетите си. Това е страхотно. Значи аз като ги получа на моя имейл, аз ще мога да отида и да ги разпечатам. Е единия вариант. А другия вариант е всъщност, в който аз ще мога в електронен вариант, показвайки телефона, да влезна. Това е жестоко. Добре. Окей. Okay.